Аз казвам Христо Маринов и днес ще ви покажа как се прави кофа, въдица и лък в Майнкрафт. Така. За кофата ще ви трябва 3 желязо. Момент само. Така. За кофата ще ви трябват 3 желязо. За въдицата ще ви трябва 3 пръчки и 2 пажного връв. Пажната връв може да вземете като убиете паяк. За лъка ще ви трябва 3 пажного връв и 3 пръчки. Така. Кофта се прави ето така. И получава кофа. Въдицата се прави ето така. Ето, получава се въдица. Лъкът се прави. Лъкът се прави ето така. И така се правят в кофа, въдица и лък в Майнкрафт.